Здравейте, приятели! Всички, които се намират в чужбина, спешно до края на ноември да се приберат в България, особено в Италия, Испания, Гърция, Турция, Германия, Франция, да се прибират спешно в България, които работят в чужбина, живеят в чужбина. България ще е най-безопасното място, понеже ще има срив от слънцето, изригване и от комета, която се движи навлязла в нашата галактика, ще причини смущение в самолетните системи и много самолети може би ще катастрофират, след като не могат да чуят съобщения от летищата, където се направляват, даже може и да не излетят въобще. Ще има нещо опасно и затова, който има лека кола, с кола да се прибира, с автобуси, с влакови, с самолетите няма да е сигурно. Това е моето съобщение. Стефан Ясновидец от България. Бъдете живи и здрави, весели и засмяни. Най-спешно призовавам тия, които се намират в Гърция, да напуснат Гърция спешно.